Alex Манчев от генетика ти се обажда. Уча в един друг секретен проект. Имаш предвид проекта на професор Минев? Четах за него. Кога се връщаш в София? Та, ето какво е открил на цели 300 метра под морското равнище. 300 метра? От 200 метра има селото. Не е възможно. Алекс, това е някаква шега. Аз съм очилата ти. Определено не е шега. Не са очила. Независимо, че увеличават. Перфектен имитатор. Това е риба, Нора. Колкото и да не ти се вярва. Ето виж. Не е завярване. Добре, отивам. А сега ще ви покажа едно уникално, революционно откритие, което може би ще помогне и за отстраняване на родилните ви. Разбрах за него, искам да го видя. Къде е? Нямам представа. Питам те за последен път, къде е? Че го уби! Ще ви унищожа, както вие моята природа. Ще унищожа най-напред този, който създаде това. Чуеш се, какво съм виновна? Освободи я. Нещо го окапа. Нора. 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 Не се страхувай от мен, Нора. Аз те създадох. Аз съм еволюцията. Не мога да говоря. Сериозно, само Алекс може. Това е имението. Претърсихме навсякъде. Остана само гората. Да вървим. Кръвта на земята. Затова тя създаде нас и за това иска да унищожи хората.